58 годишна жена и 40 годишен мъж са пострадали при катастрофа вчера сутринта. Инцидентът станал минути преди 10 часа на разклона за Шумен край 5 км. Водач на лек автомобил Peugeot не пропуснал движещето се по път с предимство Audi. След удара са пострадали пътниците от двата автомобила. Жената е пътувала в Peugeot-то, а 40 годишният мъж е бил в Audi-то. След преглед било установено, че 58 годишната шуменка е с фрактура на пубисна кос. Настанена е за лечение без опасност за живота. Мъжът, жител на село Веселиново, е с фрактура на шиен прешлен. Освободен е за домашно лечение. Водачът на Peugeot-то, 57 годишен мъж от село Тодор Икономово, и на Audi-то, 29 годишен шуменец, са правоспособни. Тествани са за алкохол, пробите са отрицателни. Образувано е досъдебно производство.